двама от доброволците, които спасиха България тази година. Както знаете, доброволците, може ли малко? Доброволците, стига сте се снимали. Оставете момичетата, момчета. Браво! Така, ето тези двамата господа, които ги виждате, човека с... Да, Иван и Пламен, бяха едни от 80-те човека, които направихме чудото и спасихме България тази година от бедствията. Вижте ги много хубаво. Другия път, когато Господ ни изпрати подобно изпитание, се надявам не само на хорото, ами там при бедствието на събратята ни всички заедно сме, ръка за ръка, и да се справяме заедно с всяко едно бедствие, защото само заедно имаме силата. Браво! Да живее България! Химн за Богочовек. И казано е в Божието Слово, че тук дошли сме на земята, света да претворим отново и в него да живеем като братя. След болките от мъки и страдания, с зор отправен към небето, възкръсваме в безбройните послания, прозрели смисъла на битието. Така, от силата на вековете, поели факела на мъдростта, вървим към лоното на боговете, по стълба от любов и светлина. От кого е стихотворението? От Саша? Това е от моята стихосбирка "Звукът на спиралата". Писано е преди 15 години. Айде,